Здравейте, уважаеми зрители! Добре дошли 23 ноември отново. Този път не е, както и си може да усетите, казвам 23 ноември, значи не е след 12 часа през нощта, 21:58 и мисля идеално време да запишем едно ново видео. Поставил съм си микрофона малко по-непосредствено пред лицето ми, така че да се чува по-лесно. Надявам се това да се отрази на качеството на видеото. Реших, че има място за още една темичка, за още една серия по темата за булитата и за подигравките, за униженията в училище, като сме били деца и така нататък. Тя беше обикновено участие от едно видео, което гледах на тази тема. Съвсем скоро, това ми беше дълго време в плейлиста. Даже мисля да си издира коментара, за да ви го цитирам. Точно защото е важен. Даже мисля да го направя точно сега, директно, веднага. Просто е, че той е потънал, защото беше при няколко дена. Съжалявам, но ще го издиря. Ще го издиря, няма да се мине. И няма да губя твърде дълго време, предполагам, надявам се, защото не съм чак толкова много известие получавал от тогава. Би трябвало да е някъде тук наблизо. Преди 2 дена трябва да е. Да, ето го. Ще ви цитирам и ще ви преведа въпросния коментар. Но няма да започва това, ще започва от моето планче. Което се състои от 4 точки. Първата точка. Разбира се. Нищо не е това, което се вижда на повърхността. Винаги съм го казвал. Ще го каза за не знам кой 100-тен път вече. Нищо не е това, което се вижда на повърхността. Това, което се вижда на повърхността, е последица от това, което реално се развива като процес и на което трябва да бъде обърнато истинско внимание. Така че никога не трябва да се заключваме в това, което е на повърхността. Винаги трябва да вникнем дълбоко, винаги трябва да анализираме, винаги трябва да търсим къде е истината някъде там между редовете, защото истината винаги е там. Истината е между редовете, истината е в мета нивото. Истината не е в това, което се вижда с просто око и това, което се чува с просто око. Толкова просто, толкова ясно, много пъти вече съм го споменавал, няма как да не го спомени тук. Втората точка. Трябва или полезен опит. Средата трябва да дава мъдрост, не да те кара да се чувстваш виновен, че не сичаш черешката на тортата или да те оставя без подкреп. Много важно нещо, много важно условие да приемем, да не приемем булитата като повод да се травмираме и повод да се самосъжаляваме и да влизаме, да си вкараме негативен вътрешен монолог. Средата трябва да дава мъдрост. Не трябва средата да учи на конформизъм. Не трябва да те възпитава в стереотипи. Не трябва да потиска твоите личности и характеристики, твоят темперамент, който може да не е съвместим с тези стереотипи. Обикновено не е. И всъщност някой може да си каже, че тези, които спазват стереотипите, са точно по тях. Не, никой не е точно по тях. Просто някои играят по-добре, други играят по-зле. Това е простата истина. Стереотипите не са, те не само не са за всички, те не са за почти никого. Те са малко или повече мачкат всички. Възпитаването по стереотипи, целенето в спазването на някакви стереотипни изисквания. Та средата не трябва да учи на това. Средата трябва да учи на мъдрост. Родителят трябва да пречупва това, което детето му разказва като свое преживяване, през призмата на своя собствен опит. И да му дава представа за неща, които детето в момента не може да изживее, защото те вече са минало. Но може да ги вземе като своя сила. Може да използва тези неща от миналото, за да реши своите проблеми тук и сега. А другия вариант е средата да те остави без подкреп. Тогава какво правиш? Ставаш такъв, какъвто е средата ти. Ставаш такъв, каквито са хората, с които най-често си заобиколен.
Дали ще е в училище, дали ще е в някаква друга обстановка. Сред връстници. И те ти се подиграват, те те унижават, те ти се опитат да ти вменят негативен вътрешен монолог. Естествено ще развиеш негативен вътрешен монолог, ако си остане без подкрепа, ако няма кой да ти каже. Нещо, което да те подкрепи, нещо, което да те насърчи, нещо, което да ти даде сила да се справиш с тези проблеми, които имаш. Естествено. Ти ще се опиташ да се вместиш в тази среда. Ще се потискаш, ще се маскираш. Ще се самосъжаляваш, ще се самообвиняваш. Ще развиеш негативен вътрешен монолог, както вече казах. Трета точка, тя е изключително важна. Ученическите ти години са да се опознаеш, да срещнеш лесните и трудните си страни на този процес. И да ги използваш, за да прегърнеш несигурното дете в себе си, вместо да го заключваш в травма. Нали? Втората точка беше травма или полезен опит. То тая точка също това нещо, също този въпрос може да се отнесе и към третата точка. Ученическите ти години, за да се срещнеш с трудностите, с предизвикателствата на твоето осъзнаване като личност. Не за да следваш нечи чужди изисквания. Непременно и на всяка цена. Не за да се страхуваш за това, че ще бъдеш на дъното. И точно до това се отнася четвъртата точка. Да, изглежда кратко видео, но да, първо ще си прокоментирам коментара, който написах, така че пък и няма нужда да бъде прекалено дълго с видео, след като последното беше точно такова. Направо да си прехвърля вниманието към четвъртата точка. Културата на извор вместо култура на зависимост и страх да не бъдеш на дъното. Точно това, което говоря в третата точка. Смятам, че тези 18 години, които се прекарат в училище, не са създадени за да се учиш на иерархизъм. Иерархизма един или друг начин го има. Но не трябва да се учиш на него. Не трябва да се натискаш да бъдеш черешката на тортата, да се страхуваш да бъдеш на дъното. Няма нищо лошо от това да бъдеш на дъното. Това е процес от твоето самоопознаване. Ако не бъдеш на дъното, ако вече се бориш да бъдеш на върха, ти можеш да бъдеш на върха за външните зрители, но ще бъдеш на дъното психически вътре в себе си. Защото не си извървял процеса. Не си видял дъното, видял само върха. Точно за това съм написал по този начин текста на трета точка. Ученическите ти години с да се опознаеш, да срещнеш лесните и трудните страни на този процес и да ги използваш, за да прегърнеш несигурното дете в себе си, вместо да го заключваш в травма. И разбира се, това видео, за което сега ще ви кажа, ще изподеля коментара, който му оставих. Основната тема е точно това. Основната тема е точно това за травмата от подиграването, от унижаването в училище. И какво написа като коментар? I had this video in my playlist for a long time. Нали, имах това видео дълго време в плейлиста си. It's a very complex topic, нали, много сложна тема, много пластова тема. From my opinion, bullying is a natural consequence from your different way of thinking, which conformity kids take as insecurity to exploit. Нали, да те подиграват и да те унижават, това е последица от твоя различен начин на мислене, който децата конформисти и по-конформистски настроените деца го използват, за да го вземат за несигурност, която я използват след това. For example, in my beginner and middle school period from 2001 to 2008, it was typical for girls to go to school to study and quietly follow the rules. Нали? Това беше по мое време типичното за момичета и момчета. Нали? Момчета бяха по-дивите, момчета бяха тези, които много повече нарушаваха дисциплината, много повече търсеха изява на егото си, отколкото следваха правилата. А това беше... момичета бяха точно обратното. Не знам сега как е. Но във всеки случай в моето поколение, в моите години на моята прогимназия, моят начален курс беше точно така.
Момичетата бяха тези, които учиха, момичетата бяха тези, които кротко и тихо спазваха правилата, които идваха на училище за да учат, а не за да правят глупости. Момчета бяха тия, които идваха за да правят глупостите. И какво тук съм написал? There were exceptions, of course, нали, разбира се, че имаше изключения. But that was the dominant model. Нали, това беше доминиращи модел. On the other side, boys were way more loud, ego and breaking rules driven. Нали, много повече, много по-шумни и много по-настроени към... много по-его настроени към нарушаване на правилата. Quiet boys who go to school to study fear to break the rules and don't fit socially with their peers like me were always bullied. Нали, техните деца дошли на училище за да учат, които се страхуват да нарушават правилата и не се вписват социално, като мен, аз бях точно такъв, нали? Ясно е. Винаги са били подигравани. That was a law, това беше закон. But it's not the bullying itself that makes trauma. It's the cultural pressure for you to be competitive and socially optimal. Нали, не подиграването е това, което създава травмата, социалния натиск да бъдеш да се състезаваш за винаги да бъдеш най-добър, винаги да бъдеш черешката на торта и респективно да се страхуваш от това да бъдеш на дъното. И да бъдеш социално оптимален. Нали, много това се дразня, като почнат за... Така, като слушам коментари за аутистични деца без сериозни затруднения, като започне да се коментира как се социализират. Абе хора, стига с това социализиране. Стига с това социализиране. Това ме толкова ме дрази, като почне да го слушам, просто не мога да го понасям. И някакъв свръхзагрижен тон. С някакъв свръхзагрижен мелодраматичен чак тон се казва това нещо. Не, просто това ме дразни и ме безцяло. Само да го чуя, само да го видя. Така. Such an environment makes bullying more fearful and traumatizing, which on the other side gives it power and makes the bullies more arrogant and cruel. Тази подобна среда прави подиграването по-страшно и травматизиращо, което от своя страна му дава сила на подигравчиите и ги прави много по-арогантни и много по-жестоки. Смятам, че няма как да не се съгласите с това. В смисъл, хората, които унижават, хората, които имат за цел да накарат други да се чувстват зле, се хранят от неговия страх. Страха храни булитата. You always have to try to read between the lines instead of taking things in face value. Нали, винаги трябва да се опиташ да четеш между редовете, вместо да взимаш нещата за чиста монета. They are bullying you now. Сега те подиграват. Голяма работа. You don't own anyone anything except your teachers. Нали, на никого нищо не дължиш, освен на своите учители. School is to face the turmoils of your shaping personality and grow with the ability to embrace the insecure child within you. Нали, училището е за да срещнеш трудностите, за да срещнеш изпитанията на твоята оформяща се личност и да израснеш със способността да прегърнеш несигурното дете вътре в теб, не да се състезаваш да паснеш в обстановката. Все едно това означава нещо. Не, нищо не означава. Единственото нещо, което има значение е как да бъдеш максимално еластичен, психически, за да използваш своите така неприятни моменти или даунтаймс, може би това е най-добрият възможен превод на български, за да изградиш сила. Това е, хора. И това е много важно да се напомня на съвременните поколения, защото те имат по-голям проблем от нас. Заради социалните мрежи, заради непрекъснатата свързаност, заради това, че
Нали, ние когато бяхме извън училище, си бяхме извън училище. Каквото беше в училище, това беше в училище. Нали, можеше да си избереш да си свързан извън училище, можеше да си избереш да не си свързан извън училище и нищо не можеше да възпрепятства този твой избор. Сега не е така. Като има социални мрежи, като има непрекъснато споделяне на какво ли не. Аз си спомням, бил съм приятел и това съм го разказал, бях приятел често с едно момче, което тогава беше 7-8 клас. През половин час си споделяше нещо, през половин час на всеки час поне си споделяше нещо в някакъв статус на стената в Facebook. Стига с тези глупости. Стига с тези глупости. На кого искаш да се докажеш? Някакви хора, които някъде там те гледат, които не ги знаеш какви са, не ги знаеш колко ще ти бъдат лоялни в реалния свят. Това е глупаво. И това трябва ние, които сме израснали във времето, когато нямахме тези социални мрежи, нямахме тези технологии, да напомняме на поколенията след нас и на нашите деца. Защото те ще имат трудно с това. Без всякакво съмнение. Както казах, да им проповядваме мъдрост, да ги учиме, да им казваме за това, което е било по наше време. Което е било различно и от което те могат да вземат опит, за да се справят по-добре тук и сега, в тяхното време. Нали, трябва да има някакъв поглед над различна реалност, това, което го говорих. Не трябва да си заключен само единствено в твоята реалност, текущата ти реалност. Защото така ще я приемеш за абсолют, защото така няма да може да поставиш под съмнение. А тя може да не е в крак с теб като темперамент, като психологическа комбинация от когнитивни функции и така нататък. Смятам, че се получи едно прекрасно видео, надявам се да ви беше полезно. Ще има още една серия, на този безкрайен цигъл, който направих на темата за това как да се справиш със своята несигурност, как да прегърнеш своето несигурно и наранено дете вътре в себе си, вместо да се продължаваш да се травматизираш, да привеждаш неговата травма в своето настояще. И мисля, че той ще вече финалния епизод от тази поредица. Смятам, че тази поредица беше изключително полезна. Надявам се видео оценявате по този начин. Благодаря ви за вниманието и ще си има отново в неделя в 6 по стандартно време за изучване на ново видео.